нашата розовелка. Много отива, виж каква хубава жокейка е. В тон с розовите бутушки, идеално. Да дойде баба и че да й направи видео. Да. Как не сте й направили? Не съм. Може ли само да го кара? Ами един път го кара съм. Не бяха пуснали. Да видим дали може да се справи. Тук момчето в тръс добре го дава. Ага. Тя е много мъничка. Бе, искат много грижи коните. Ние така гледаме, ама всичкото това се обработва. Махате му едната, чистите. Вярка прави упражнение. Тя Вярка мъничка.